Здравейте всички от VBOX, в момента снимаме последната поредица от Survival, от това, както виждате вече идва краят. Kids the Tools и нека да започваме. Това са моите диаманти, които си ги крадем от остров на остров, но в момента съм на помощ на Данилаторът. Да спаси неговия остров. Я помагат на... Мисля, че вече последния клик бая ще лагва. Така, трябва да мислим... Данилатор... Мислим тактически. Значи трябва да ги изнесем от нашия остров. Може да умра! Кой бе? Охо, живих? Бати кеф. Аз ще умра. Беше се изнасилван чак толкова да скачам. И пък... Аз съм жив. Супер, идвам при тебе. На кораба. Чули? Да. Излез да ме убиваш. Не ме съм избирал. Верена май е боса. На тия иска да ни убие. Оха, идвам. Идвам, тъкво ще ми дадеш малко дъма, че имаш много. Аз имам само 6. Ще вземем малко дърво от кораб. Краш! Ох. Какво ти има бе? Компът ти прегрява ли какво? Не знам. Не прегрява. Ох, трябва да почнем това тъпото от начало. Мисля, че четвъртата част май няма да се получи. Първата мислим, че се получи най-добре. Иха! Аз съм пирата! И нека да започваме. Мен ме пусна. You are leader of pirates. Protect your island from warriors from mine town. Взимате Kids the Tools. При мен и не знам е брал. И нека да започваме. Кой е заушил? Значи, сега май това ще е всичкото и да няма ливна. Сега старт. Мирелки, ти каква си? Аз знам съм боса, но аз вече почвам да снимам. Добре, здравейте всички в бокс към нея. Това е последната част на това. Тук има доста диаманти при мене. Да, при всяка игра, това е историята, може да играете с приятели. Много е забавна. Това ще бъде последното клипче. По-късно може да измислиме нова история с нови герои такива, но може би чак на следващия апдейт на Майнкрафта, може би, или на този. Нека да мине поне месец от този апдейт, от тази история. Ако ви трябва дърво, тук ще ми трябва дърво. Верена, ти къде си? Да, разхождам се. Разхождаш се? Аз съм на кораба ми. За съжаление. И една част трябва да те убивам. Знам. Че ние сме врагове. Щупих някаква табелка, която по-късно трябва да се върне. Да, може да нарушим историята, защото аз съм предател. Нека да започнем. Аз съм на кораба, това още от началото. Който влезе първи е пирата. Може вие си го разиграете както искате, но най-добре последният, който влезе е най-силен, защото той ще е последен човек от острова, който оцелял след нападението на тъпите пирати, на яките пирати, защото аз съм пиратите.
Ще е хубаво, когато има 6 човека за разиграване. На първата беше най-готин, защото имаше 6 човека. На втората имаше по-малко, и на третата най-малко. Те гледат, защото... И млаква... Да, това е вики, че си грейс периода свърши. И сега трябва да прибивам тези слабаци. Мирелка не е слабак. Той зверен е слабак. Вики само, че го прикършим. Али! Виктор Николов ще умре. Клиповете би трябвало да са качени би трябвало да са качени вече, докато гледате това, защото вече всички са качени, би трябвало, вече не знам какво приказвам и нека да почнем да играем. Аз сега съм. Ти къде си? Аз ходим съм, не знам къде. Ме ти копай, събирай такива. Как да копая, като аз се спалнах на място, където не можеш да копаеш. Ти къде си? Спалнах се на балон. И не слизаш от балона. Не знам. Аз заръзнам да се скри. За копаем. То би трябвало, то още не са добавени новите неща на тая поредица, защото тя е най-новата. Тя още в демото си, но не знам защо го разиграх тая вече. Вече съм се екипирал за такова. И ще продължаваме. Вики как миналия път ме килна, аз и нея ми да представя на миналата поредица. Тъй като аз бех City Guard. Много як станах. И сега ще продължаваме. Пиратът миналия път беше денилаторът, който Мирелка претрепа като нищо. Ама аз го претрепах, той как дойде отново и ме уби с диамантен меч и летеше. Да, той се е телепортирал и на геймот е убил, да. Да, използвам crafting table. Reset. Лаги ли? Кой ме бие? Кой си мислиш? Оф, чакай, пишех една команда. Добре, пиши сега. Така сме напълнах диамантени брони на White Street това и много ми харесат всичките поредици. А тук Temple of Adanos, тук преди беше може ли вече дето се спалвате тук, събира си, продължавате да оцелявате. И да, и сега вече тръгваме, така, Мирелка, която е боса на града, иска да ме убие, тоест, защото аз исках да им унищожа нейният остров, исках да го ограбя, но тъпите бастасини гардове и тя ми попречиха и Данилатор. Тоест, Данилатор искаше, но той умря. В миналия клип исках да те убия. Тя да те убия, ама после казах не, докато казвам не и докато такова ще му уби. Да, без да. И да, ще трябва нещо да изям, защото